Здравейте, уважаеми зрители, и добре дошли в новото видео на Gplay TV. Аз съм Агромайзера и днес се намирам в студиото на Gplay, за да ви представя една клавиатура, която не е като останалите клавиатури, а именно подхода на Keychron и продукта, с който те излизат на пазара, за да могат да разчупят малко нещата, за да покажат нещо ново и може би да стигнат до някой от вас, които търсят нещо по-продуктивно, нещо по-ново, нещо, което ще им помогне в, не само в гейминга, ами и в ежедневната работа, може би, и така нататък, защото, дайте си го кажем честно, клавиатурата си е клавиатура, всички имат своя подход, за да представят нов продукт на пазара, но като цяло никой не може да открие топлата вода, но пък Keychron, те са направили нещо по-различно, като по този начин определено се опитват да стигнат до хората, поне така аз както си го представям, до хората, които играят игри, но в същото време ще използват периферията си, за да работят на нея и може би искат да се заровят малко повече в функциите, използват някакъв специализиран софтуер или примерно използват Mac за работа, компютър на Windows за игри. Може би, това между другото е много чест сценарий, честно казано. Може би използват продуктите на Adobe, защото ще разберете след малко какво имам предвид. Може би използват много специализиран софтуер за инженери или нещо. Абе, не знам бе. Общо взето, каквото и да кажа тук, можете да си развинтите фантазията на максимум, защото идеята на тази клавиатура е, че тя е първо TenKeyless клавиатура, обаче има open source customizable firmware, който ви позволява буквално да правите с тази клавиатура, аз бих казал всичко. Премалко си говорихме с Праз, той вика, аз можех и още нещо да сложа, ама то това вече е извратена работа, но аз бих казал, че с тази клавиатура можете да правите абсолютно всичко, можете да я кастомизирате, можете да слагате каквито си искате макроси, можете да направите всяко копче за каквото си искате и така нататък. Затова аз ви предлагам да не се бавим повече и също така няма да наблягаме много на анбоксинга, защото няма кой знае какво да се каже тук. Трябва да наблегнем повече върху самия софтуер, ще ви покажа откъде, какво да си свалите, как да си го инсталирате и как да влезете вече в софтуерчето, което ви дава Keychron, и вътре вече, там вече от вас си зависи. Аз ще ви покажа как си го инсталирате, ще ви покажа някакви примерни неща, които можете да направите, което буквално е капка в морето от това какво можете да направите с тази клавиатура. Чисто за хардуера обаче, нека кажем две думи за какво става тук въпрос. Имаме Keychron V3, която QMK, между другото, се води NOP, защото има едно копче, на което аз му викам врътка, което между другото е също fully customizable. Една клавиатурка, която разбира се е механична, конкретният екземпляр, който имаме пред нас, е с червените свичове на Keychron. TenKeyless, както казах, между другото, доста солидна, като всяка клавиатура на Keychron, доста материал има в нея. RGB с пластмасово тяло на Type-C, кабел, който се разкача и така нататък. Затова, докато ги гледаме тия неща, повече от 10 light ефекта, sound absorbing foam, има пяна, която да убива шумовете. Имаме, между другото, много интересен начин, още нещо, с което Keychron рекламира тази клавиатура, а именно това, че свичовете се монтират към основата на клавиатурата с едни болчета. Имам предвид основата на свичовете, ще видите, също така е hot swappable, можете да си сменяте свичовете, можете да си сменяте капачките, можете да разглобите на съставни части и така нататък. Дайте да не губим време и да видим за какво става въпрос, след като отворим клавиатурата, между тя вече е отваряна. Праси отвори, за да разбере за какво става въпрос, защото аз не мога да го разбера това. Затова ви казвам, тази клавиатура предлага много възможности, каквото поне на мене и на Праз включително, на нас не ни е известно коя друга клавиатура предлага толкова много неща. Имаме литература за туалетната, имаме картончето, което идва с всяка клавиатура на Keychron, доколкото ми е известно, нали, какво представлява. Имаме самата клавиатурка, вътре имаме дълъг, хубав, плетен Type-C към Type-C кабел, който е доста готин.
имаме щипката за вадене на свичовете, имаме кика пулър, имаме няколко резервни копченца, не са PBT в интерес на истината, капачките на бутоните, обаче са доста, доста яки, не мърдат и така нататък. Имаме за въпросния монтаж на свичовете. Това тук господина Брашев и Кико ще направят някое биролче, за да разберете за какво става въпрос. Но имаме една отверчица, едно 6 грамче, имаме малко болчета, които биха ни помогнали за въпросния монтаж на свичовете към основата на клавиатурата. И понеже кабела ни е Type-C към Type-C и за някои от вас, които нямат Type-C на кутиите си, имаме преходник от Type-C към USB Type-A, който е включен в комплекта, което е супер. И разбира се, имаме самата клавиатура. Така, имаме едно картонче, което ни напомня, че тази клавиатура е с червени свичове, а не с сини свичове, които са за развод. И също така ни напомня как да си слагаме свичовете в клавиатурата, така че да не ги прецакаме. Между другото, клавиатурата идва с сини, червени и кафеви свичове. Добре, USB Type-B. Съжалявам, грешка на езика. Нали знаеш, между другото тук има един виц. Ако USA беше толкова велико, тогава защо са създали USB? The jokes. Няма значение. Та, общо взето това е в кутийката. Сега това го мърдаме настрани. Ние вече имаме един Type-C кабел, който ни е вързан тук. Това, което мога да ви кажа за клавиатурата, е, че е много масивна. Значи това клавиатура, ето, както се вика, ще ви служи докато сте живи. Имаме много лесен монтаж на въпросните шестограмчета. Ето тук вие ги виждате, че са позлатени. Може би и тук ще има някой бирол. Между другото, самата основа на клавиатурата е от полупрозрачна пластмаса, което тук може да не го видите, но е доста яко, защото и се вижда карантията, което мен лично ме кефи, така леко опушена пластмаса. В задния край имаме хардуерен бутон, който ни позволява да сменяме между Windows и Mac, нещо, което казах, за тези от вас, които ползват Mac, за тези от вас, които ползват Windows, можете с една клавиатура изключително лесно да си свичвате профилите и между другото в софтуера на Keyhorn, да го кажа сега, докато не съм забравил, понеже с Function бутона буквално можем да програмираме допълнителна функция на всеки един свич на тази клавиатура и ще го видите след малко. В софтуера на Keyhorn имаме 4 профила, ако може така да се каже, не е правилната дума, но имаме 2 профила за Windows, 2 профила за Mac, съответно имаме дефолт профила, който е това, което си цъкаме, и когато натиснем Function бутона, имаме втория профил за Windows и за Mac, който ни позволява съответно още един път да имаме клавиатурата като профил. И това, което добавя Праз, добре, че е той, защото той ги разбира нещата по-добре от мене, е това да програмираме един бутон от клавиатурата да изпълнява определена функция, която ние искаме от няколко други бутона, като разбира се, това е customizable според това, което искате. Примерно, ако искате Ctrl Alt и Delete, може да го направите с едно копче. Примерно, нали? Така. Общо взето, това е по хардуера на клавиатурата, както казах, няма да влизаме в подробности. Директно плъгваме Type-C-то, което, както виждате, се намира тук. И вече клавиатурата ни трябва да е вързана. Директно плъгваме Play, няма какво да стане. Сега, някои неща, които трябва да кажем преди да преминем към софтуерната част. Разбира се, както виждате, имате готино RGB, между другото доста ярко свети. Можете да го контролирате без софтуера, с Function бутона, с QA и WS и някои други бутони. Това е горе-долу така, доколкото разцъках да видя. Имаме Knob, което е бутон, което е врътка, която по дефолт е като на повечето клавиатури, които имат такъв тип врътка. Нали? В момента ни контролира волюма, като също така е клики, можете да го натискате и тогава ви мютва звука. Обаче, естествено, това нещо можете примерно да си го конфигурирате през софтуера на Keyhorn, ако искате може да зум инвате, да зум аутвате, да въртите през разни списъци с документи или примерно, да я знам, буквално не се базикам напълно сериозно, примерно ако работите на Premiere, може да се движите през таймлайна с ето тази врътка, ако не искате... Или да скачате и да клякате на CS, както каза Праз. Това никога не би ми минало през акъла и той също така каза, че поддържа и функции на мишка, което е what the fuck. И още взето разбирате, както казах, това е една капка в морето и сега преминаваме директно към софтуерната част на клавиатурата, защото отделихме много време. Може да се говори адски много,
буквално може се, както Прас каза, буквално го цитирам, можете да убиете адски много време, да се тъпвате, да къстамайзвате тази клавиатура и така нататък, но ние ще се опитаме да го направим по-бързия начин. След като е порен пленет, както виждате, тя работи, няма никакъв проблем и трябва да свалиме три неща. Така, започваме три неща. Влизаме в github.com, предполагам, че ще има линкове долу в описанието за тези от вас, които се интересуват. И сваляме ето това QMQMSysExe, цъкаме го тука и директно дропвам го на десктопа да се знае. Тук е много важно да се каже, има много интересен момент при фърмуера. Сега, ще ви покажа нещо. Така, вадиме в спейса, защото... Да, да. Опитвам се. Опитвам се да не си я купа, разбираш? Е, ще така, трябва да извадим спейса на тази клавиатура и сега ще ви обясня защо. Когато дойдете тук, в сайта на Keyhole, както виждате, firmware for K1, V2 and V3, ние имаме V3 клавиатурата пред нас. Как да апдейтнем фърмуера? Много важен момент. Сега, тук имате стъпка по стъпка, ако не искате да ме слушате в момента, но аз ще го кажа, трябва да свалите правилния фърмуер, surprise, surprise. Така, той идвате ето тука, White Backlight, RGB Backlight, ние имаме RGB Backlight, който е 104 RGB, трябва да е. Така, добре, значи реално нещата станаха 5, аз ви казах 3, но станаха 5. Така, тука Абрашев как ще го монтира това, нямам идея, стана пълен хаос. Сваляме QMQMSys.exe. Това е накрая, но ние трябва да го свалиме. Ние трябва да го свалиме. Така. След това, в сайта на Keyhome сваляме... Чакай, аз се загубих. Сваляме лейаута, който е... Ето тук, ANSI Layout NOM NOP Version ANSI Firmware. Ето този цък. Ако свалите другия, половината ви копчета няма да работят. След това сваляме QMQ Toolbox-а за Windows. Гледайте, защото има всичко за Windows и за Mac. Така, сега, какво правиме? Имаме трите неща, както виждате на екрана, са свалени. Сега, unplug the power cable from the keyboard. Open the QMQ Toolbox. Така. Сега, оп, unplugваме клавиатурата директно и отваряме Toolbox-а. Дано не ни трябва клавиатура. Нали знаете, едно време имаше един лав. Keyboard not found, please press F11. Да, това е много, много готин момент. Would you like to install drivers for your devices? Yes. Of course. Of course, yes, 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 yes. Сега тук излизат едни неща. This can take a while. Please don't close this window. Сколко съм? 8 пъти да не затваря Windows-а. Мисля, че разбрах съобщението. Благодаря. Сега тук ще има някаква бърза музичка. Когато ви се инсталира, ви излиза ето този прозорец. Сега трябва да, да отвориме през този прозорец QMQ Toolbox-а, цъкате Windows горе, свалили сте си един BIM файл, който се казва v3usnop v1.2.bin. Цъкате му Open. След това му цъкате тук Auto Flash и... Задържаш ресета, така, сега, един момент, защото това ще бъде много интересен момент. Аз имам по-големи пръщчета. Аз ще го направя обаче с преходника, който идва от USB Type-C към USB Type-B. Чакай за, маля това видео ще стане пълен провал. Дано сте разбрали за какво става. Докато държите ресета натиснат, повтарям, ресета се намира под спейсбара, пише ресет, държите го натиснат, включвате клавиатурата. Оп. Оп, тръгна. Да го държа ли? Добре, като тръгне цялата тази галимация да върви по екрана, общо взето, пускате ресета и чекате и секате. Found downloaded successfully, transitioning to DFU manifest state. Чакаме. Сега, тук е много важен момент, как се ресетва фърмуера и клавиатурата, буквално да я върнете до състояние от когато я извадите от кутията. Цъкате function J и Z, така. Оп! В момента, в който задържите 4 секунди, клавиатурата премигва няколко пъти в червено и честито, току-що я направихте чисто ново от магазина. Демек, ако имате някакви
профили, нещо сте правили, нещо сте сейвнали, не знам си какво, макрота, фърмуери, глупости, не знам си що. Цъкате Function J и Z, задържате за 4 секунди, светва в червено и клавиатурата е като чисто нова. Така, и сега трябва да инсталираме QMQ MSYS EXE, нали така? Не. Не? А, VA софтуера, да, който е... Да. А, ето го, VA. Тра, стъпка поредна. А Брашев, служи тук коя стъпка? Това е стъпка 644-та. Така, стъпка номер 644, пак от сайта на Keyhorn. Когато сте направили всичкото това до тук, което може би нищо не сте разбрали, и аз напълно ви разбирам, няма никакъв проблем, това не е за всеки в интерес на истината. Това е отнело напраз доста време, докато разгадае тези стъпки как работят. Keyhorn много не са го обяснили това, честно казано. Между другото, това е минус за Keyhorn. Друга път да го обясните малко по-точно. Но ако сте от тези хора, които наистина ще ползват тази клавиатура на 100%, би трябвало да се оправите. Така, стъпка номер 644, сайта на Keyhorn, трябва да си свалите VIA или VIA софтуера, който всъщност това ще е софтуера, който като го отворите, вътре ще можете да си кастомизирате клавиатурата на максимум. Стъпка... Да, има конзола, която много наподобява и работи с командите на Linux, между другото, нали така? Точно така, това съм го разбрал правилно, където можете да си я кастомизирате през Linux, едва ли не, то е буквално конзола, в която се пише на Linux, или просто може да свалите VIA софтуера и имате графичен интерфейс, който си цъкате и правите нещата по абсолютно същия начин, но доста по-юзер-френдли, разбира се, за те от вас, които са като мен, които не знаят команди за Linux. Така, download VIA for Windows, цъкате, yes, това се сваля, 60 мегабайта, цъкаме, така, това ни казва, че има вирус, няма вирус, все пак е, да, Windows ги, Defender ги разпознава като някакъв hardware software и то, да, защото са open source и е напълно нормално това. И когато влезнем вътре, така, Имаме вече нещата са готови, но както казах, Абрашев ще го монтира малко по-юзер-френдли това. След като си отворите VIA софтуера, както се нарича софтуера на Keyhorn, повтарям, за да си управлявате RGB-то не ви трябва софтуер. Има в книжката на картончето е показано, ако искате, без да се занимавате с VIA софтуера, ако няма правите нещо много специално с тази клавиатура, function и така. Така, обаче, ако искате да правите специални неща с тази клавиатура, след като минете 644-те стъпки преди това, стигате до тук, където имате инсталиран VIA софтуер. Цъкате Settings, Show Design Tab. На дизайн можете да си качите профил, къстамайзнат профил, който вие сте си направили и така нататък. Нали така? Не. Това е лейаута. От тук може да качите лейаута. Моя грешка. От тук може да качите лейаута. Обърках се. Така, чай, че много неща станах. Имате Key Tester, който... Да. Верно! Значи през този дизайн всъщност разбрах. Да, както виждате на Key Tester, като цъкнете, ни казва, че има numpad, който, повярвайте ми, няма го. 104 RGB трябва да е. Така, и идвате на Configure, където вече е адската газария. Сега, тук е много важен момент, който трябва да се отбележи, е, че Layer 01, както го пише и в книжката, те са за Mac. Намек, ако си вържете вашия Mac с кабелчето и тук цъкнете хардуерния бутон до кабела на Mac, вие отидете на Mac, само дето ние сме на Windows. Тъй, че ние гледаме Layer 2 и Layer 3. Както виждате, като цъкнеме Layer 2, имаме стандартен layout, клавиатура за... клавиатура като клавиатура. Обаче, като цъкнете Layer 3, идеята е, че тук вече нещата стават, като цъкнете Function бутона, вие разполагате с цял набор, цялата клавиатура като набор от макро бутони, които, както виждате, тук има някои, които са по дефолт зададени, примерно с Q и с A можем да си играем с RGB-то, примерно с W и с S можем да си играем с brightness на RGB-то, имаме разни други неща, имаме примерно с F3, можем да си разместваме тасковете, както виждате, с F4 може да отворим Explorer, примерно с F5 и F6, като цъкнем функциона. Малко на лаптоп работата, нали? Разбирате, обаче тук вече идеята е, че можете да си правите каквото искате. Така,
Това са дефолт зададените бутони. Тук отдолу, като дадете на макрос, имате зададени 15 макроса. Тук надолу вече влизаме в дипшита. Дай сега тук това. Смей да ме пуснеш. А Брашев, махни праса. Няма да сме приятели вече. Така, след кратка намеса и магията на YouTube, ще ви покажа само набързо как да си оправите дизайна, за да не си мисли вашият VIA софтуер, че вие имате full size клавиатура. Именно тук цъкате дизайн от GitHub или от сайта на KeyHome. Това е между другото под въпрос. Така, трябва да си свалите един файл, който е JSON формат, който в нашия случай се казва v3usnop v1.1. Цъкате тука, цъкате му load. А, той вече е loadнат всъщност. Добре, окей, това е. И сега тук можете примерно да покажете този матрикс, който аз и Прас не мисля, че го разбираме точно какво означава. Можете... Не, това не. Това не трябваше да го пипам. Добре. Това не го зареждаме, защото това е за предишен модел клавиатура, дефинициите, да, все тая. Добре, няма значение, връщаме се на конфигър, където реално сега вече стават нещата много интересни. Така, на медиа можем примерно, имаме зададени команди, които са пресетнати, които ние примерно би трябвало звлачене ли работят? Ето как работят, така, добре, вижте сега. За какво става въпрос? Примерно медиа команди, искаме да правим нещо. Както казах, влизаме във втория профил, който ни е зададен, който в случая е Layer 3, който означава, че като цъкнем function бутона, можем да си зададем макрота и примерно имаме play, имаме pause, имаме mute. Да. Точно така, с function можем от Layer 3 да си ги зададеме. Демек, това означава, че в Layer 3, примерно ако искам на да знам, ето тук деца кавичките, ето тук деца кавичките, ако искам мога да сложа play и приема да си function и това копче, сега ще ми пуска и ще ми спира някакви работи, както виждате то тръгва, и приема ако искам до него мога да сложа pause. Така, къде е паузата? Аз вече я сложих ли някъде? Не, то play работи като пауза. Окей, примерно може fast forward, може да rewindваме, има eject, има Vol плюс, Vol минус, примерно, ако примерно да кажем, че нова, който го има на тази клавиатура, хардуерната врътка, ако кажем, че примерно сме се задали за нещо друго, обаче примерно ние като натиснем function бутона, тя може да ни служи за други работи. Смисъл, в случая, между другото по дефолт е зададена за brightness на RGB-то на клавиатурата. Да, значи това, което казва Прас, е, че от тук на keymap-а, идеята е къде ги разполагате бутоните по вашата клавиатура във въпросите два леера, които имате. А вече горе, като дадете на макрос, както виждате, тук са дадени от M0 до M15. Всъщност, че да видим, можеш ли? Ти ще кажеш, че не може. Можеш и в леер 2, която ни е дефолт леера на клавиатурата, можете и тук да си слагате макрос, ако искате. Което не ви го препоръчвам, защото току-що махнах джито. Ето, ако направите глупост като мене, ето, може да си го върнете от Basic. Но идеята е, че тези макроси явно може да слагат и в двата леера, което даже Прас не го очакваше. Така, да, и приемо вие си ги разполагате си, да кажем, искате ето тук да имате M7, което ще ни е седмия макрос, а пък примерно на място на Z искате да има M10, което означава, че 10-я макрос ще бъде function Z в случая, или примерно си ги правите вие както искате и вече идва въпроса какви макроси искате да има. И в случая, ако напишете тук долу в конзолата, сега вече тук влизаме в много дипшит, което аз честно казвам, аз не го разбирам напълно, но идеята е да ви покажа софтуера с хардуера, самата клавиатура, какво ви предлага като възможности. Както виждате, имате конзола, където ако знаете какво правите, можете да правите каквото си искате. Да, то даже е написано, а между другото и тук Прас ми оставил един линк. За тези от вас, които ще разберат кое какво означава, имате в QMQ фърмуера, въпросния, който ние инсталирахме, ако помните, можете да влезете и да видите различните команди и вече по този начин, тук вече е страшно. В смисъл, имате много, имате неща, които аз не разбирам, но вие най-вероятно ги разбирате и има примери за това какви макроси можете да си зададете.
и какви неща можете да правите. Да. И да, както каза Прас, дървото отляво, което примерно ви буквално, аз нямам идея за какво става въпрос, но аз бих казал, че тук става въпрос за неограничени възможности по моите разбирания. Та, общо взето, нали, тук не искам даже да влизам, разбирате ли? Тук даже не искам да влизам, но тук имате буквално туториал как да си направите макросите, ако на вас ви трябва и ще ви върши работа. И аз общо взето мисля да спра до тук, защото започвам да се обърквам и защото това видео наистина може да стане 3 часа и защото и не го разбирам вече, защото аз ви показах как да си, какво има в кутията, какво представлява клавиатурата. Показах ви как да се инсталирате и откъде, ще има линкове долу в описанието към тези неща, които трябва да си свалите, да следвате стъпките как да ги инсталирате. След това вътре какво представлява най-общо казано вие софтуера, който изобщо не е сложен, разбира се. Разбира се, има SafeLoad, можете лейаутите да си ги сейвнете, абсолютно лесно е, няма никакъв проблем за това и няма нищо излишно тук. И оттам нататък хора, които наистина знаят какво правят, могат да правят каквото си искат с тази клавиатура. Друго нещо, което трябва да кажем е към края на видеото, е, че тази клавиатура по принцип идва на цената от 250 лева. И мен, ако ме питате, имам предвид редовната цена от 250 лева. Към момента на снимането, следващите 20 дни, клавиатурата е на промоция на цена 200 лева. И също така можете да ползвате моят промокод Agromizer или някой от тези на моите колеги, за да си смъкнете още 5% от цената и ако искате да подкрепите някой от нас. Но, ако ме питате мене, тази клавиатура за тези от вас, които имат употребата, имат в какво да вложат тези възможности, които определено са малко, които, както казах, на мен не ми ги побира акъла, нали? Определено не мисля, че това е висока цена, защото това е една клавиатура, която става и за гейминг, която си е механична, ten keyless, имате си всичко, което ви предлага една ten keyless клавиатура, RGB, масивна, Type-C, detachable кабел, краченца отдолу, алибалита, имате всичките пъркове и готини работи, които идват към една геймърска клавиатура и в следващия момент деца вика, може да си я ръгнете в Mac-а, да цъкнете копчето Mac, да влезнете в VIA софтуера и можете да направите някакви зверски макроси и примерно да влезете в Adobe Premiere, ако кажем, че вие се занимавате с видеообработка и да разполагате с цяла клавиатура с макроси, което примерно ще ви спести часове от това да едитвате едно видео или да кажем, вие сте програмист, който ползва определени команди прекалено често и примерно може да заедете някакви макроси, докато пишете някакъв код да ви въвежда някакви фрази или команди или... Бе, де я знам, бе, аз съм агроном, брат. В смисъл, къде тръгнах? Та, разбирате за какво ви говоря. Тъй, че не мисля, че цената е висока, клавиатурата е адски качествена, адски масивна, адски силна, доста готина и ще ви служи много, много дълго време. И така, машини, след това видео, което отне само час и половина да бъде направено и с магията на YouTube се надявам да не е час и половина, аз бях Агромайзера, много ви благодаря, че гледахте това видео и ще се видим съвсем скоро. Чао, чао!